Уважаема госпожо Председател, уважаеми колеги, уважаеми господин Будинов! Вие сте наистина актьор, признавам Ви го. Аз като самодеец не бих извадил сега кърпичка да почиста след Вас трибуната от други вредни неща, които има у хората, не само от партийна, религиозна или друга такава принадлежност. Аз искам да поговорим по същество. Ако нещо е моя кауза на живота, то е постигнато тогава, когато е постигнато завинаги и когато това нещо е било постигнато в обстановка, в която аз съм могъл да го докажа с други аргументи, освен с аргумента, че ще подпомогнем определен сектор заради това, че той е пострадал от COVID-кризата. Вашите аргументи бяха съчетани тук във вашето изказване не съвсем с тези, които са мотивите, които вие сте подписал. И аз мисля, че след като проследим как се развиха събитията от последните седмици, те бяха като намаляването на ДДС-то за книгите за определен период от време, беше постигнато като някакъв баланс, а тук за едната храна, айде да дадем и на другата храна. Как да не беше? Погледнете назад дори в интернет, това беше така. Това не са сериозни аргументи и не могат да бъдат тържество на вашата кауза като народен представител. Благодаря. Благодаря, уважаеми господин Недялков.